Винаги сме обезпокоени, когато случаите на нападения срещу журналисти, лекари, юристи или учители зачестят, но всъщност разполагаме ли с социология и статистика, които да установят дали тези инциденти са по-чести у нас, отколкото в другите европейски страни? Разполагаме с статистически данни, защото нападенията над журналисти се завеждат с особено внимание от международните журналистически организации, които наблюдават състоянието на медиите и състоянието на свободата на словото в различните държави. Тоест, има различни организации, които обобщават тази информация. И да, в сравнение с добре развитите европейски държави, ситуацията в България не изглежда особено добре, като това, което нас ни интересува е дали можем да говорим за тенденция за зачестяване на подобни нападения или не. Мога да дам като пример факта, че има страни от Европейския съюз, в които нападенията на журналисти почти отсъстват от тяхната статистика, т.е. те не се появяват в тези световни индекси за състоянието на свободата на словото, а има една платформа на Съвета на Европа за бързо реагиране, когато има посегателство над журналисти. Към тази платформа подават информация организации като Репортери без граници, Article 19, индекса за цензура, и в нея за 2017 година ние четем, че са пристигнали 78 сигнала от 21 страни. Става дума за страните, които членуват в Съвета на Европа. Те са доста повече от тези, които са членки на Европейския съюз. Но Съвета на Европа пък е организацията, която в най-голяма степен се занимава с състоянието и съблюдаването на човешките права. В тази статистика на Съвета на Европа България фигурира с два неразрешени случая. Единият е свързан с посегателство на журналист, за който и Асоциацията на европейските журналисти е реагирала през 2016 година. Става дума за посегателството срещу Стоян Тончев в Поморие. А другият случай вече е свързан не с посегателство, физическо посегателство върху журналист, а за това, което попада в степен 2 според тази статистика, а именно форми на натиск над медиите. И другият случай, с който фигурира България, е онзи момент от април 2015, когато Комисията за финансов контрол влезе в един сложен казус прямо няколко вестника във връзка с публикации, свързани с банковия сектор, ако си спомняте. А кои журналисти са сред най-застрашените от нападение и агресия на улицата, разследващите и популярните, навярно би бил един очакван отговор? Обикновено най-застрашени са колеги, които работят в жанра журналистическо разследване. Също така може да се каже, че колкото по-малка една общност, т.е. в по-малките градове, там където и хората, и това кой какво прави е по-видимо и хората могат да бъдат проследени на практика и на улицата, могат да станат по-често жертви на нападения. От друга страна, ние видяхме, че посегателствата срещу журналисти и посегателствата срещу редакции на практика се превърнаха в част от новия тип терористична заплаха, защото ако Франция до преди 2 години не фигурираше в тези класации за места опасни за журналисти, след атаката прямо редакцията на Шарли Ебдо, при която загинаха толкова много наши колеги, и тя също влезе в тези черни класации. Но наистина изглежда обезпокояващо всеки път, когато журналист става обект на физическо нападение, и за това толкова много се внимава от страна на международните организации за подобни случаи, защото винаги се тръгва и от презумпцията, че това може би е свързано с неговата журналистическа дейност. А когато пък става дума за лица, популярни от новините, това в още по-голяма степен предизвиква безпокойство. От каква подкрепа всъщност имат нужда жертвите на насилие, особено когато работата им е свързана с общуване с хора и институции, и как всъщност професионалните организации могат да им бъдат полезни за повторната им адаптация към средата на труда? Първата подкрепа, от която има нужда свободната журналистика, е работеща съдебна система. Това, което е много важно, е да няма усещане за ненаказуемост на силовите действия на саморазправа по улиците. Тоест, ако обществото, в което живеем, е истинска демокрация, журналистите се чувстват свободни да работят и по сюжети, които могат да накърнят интересите на частни играчи, на мощни бизнесмени или пък на правителството и управляващите.
Случаите на нападения над журналисти у нас наистина имат некратка история. След тях виждаме заливания с киселина, побоища, нанасене на различни телесни повреди. Обичайно след тях следват обществени кампании и реакции, след които пък върви реакцията на властите. Това ли е всъщност вариант за действие? Правилен ли е той? И не би ли следвало акцентът да е положен върху превенцията, сигурността на обществените места и грижата на полицията и на обществото за сигурността на всеки един гражданин, дори без оглед на професията му? И това, което предполагате, е нещо, което си мислят всичките ни слушатели в момента. Важна е сигурността на всички. Проблема е, че когато даже популярно лице на журналист от обществена телевизия може да се превърне в обект на посегателство, всички се чувстват застрашени. Проблема с запазването на реда и това хората да се чувстват сигурни, когато се движат, например, в парка, е ключов. Наистина има различни начини да се постигне подобна сигурност. Тези места да бъдат осветени, да има камери, но като че ли ключовото е да бъдат наказани извършителите и органите на правораздаване да не си затварят очите пред това кой е извършил едно или друго престъпление. Ако действително може да се стигне до извършителите, а това би било възможно, първо ако се свидетелства, т.е. хората, които са видяли, ако съдействат на разследващите органи и кажат какво са видяли, второ ако има камери там. Много ключово също така е и това да се види, това място, където е извършено нападението в Борисова градина, е много близко до мястото, където преди години беше убит студента Михаил Стоянов. Ако си спомняте това дело, което завърши с присъда, в която за първи път се споменава престъплението от омраза. Случаят тогава беше свързан с това, че биячите, последователи на крайно дясна идеология, скинари, бяха помислили студента Михаил за гей. Той излиза, че е достатъчно някакви хора готови да бият, да те помислят за различен, било то гей, било то ром, циганин, заради различен цвят на кожата или пък за чужденец, за да те набият. Това е нещо, което е много сериозно. И да, би трябвало да има превенция. Превенцията се нарича добро правосъдие, разпознаване на подобни престъпления на първо място и адекватното им санкциониране. А може би пък отговорност на медиите, на всички журналисти, без значение дали са въвлечени в конфликтите или за сега остават вън от тях, е да осигуряват гласност на този дискурс. Да, безспорно, да си вършат работата медиите.